день сонце тусе ся буде. И се каза над морето, огледа се, няма никой на плажа. Извика, еда, ела да се поиграем. Еда чу гласа на слънцето и веднага дотича на плажа. Слънцето повика и Влади, за да станат трима. Измислиха да направят пеперуда, която да бъде приятел на слънцето. Заловиха се за работа. Скоро пеперудата бе готова. Отмиди и рапани. Но в далечината се чу шум от моторна лодка. Това бе страшният пират Ханк. Той слезе от лодката и викна със страшен глас. Дайте ми златото! Децата казаха, но ние нямаме злато. И той ядосан разруши всичко. Децата се разплакаха, а слънцето тъжно гледаше отгоре. На помощ се притекоха дядо Том и кучето Макс. Те построиха съвсем същата пеперуда. Това се казва приятелство. А слънцето разбра, че не всички хора могат да ти бъдат приятели. И най-важното, приятел в нужда се познава.